Според БСП и Българската стопанска камера има силно усещане в обществото за липса на справедливост. Ние се обединихме около това, че ситуацията е силно тревожна. Силно тревожна е от гледна точка преди всичко на усещането за липса на справедливост в българското общество. Силно тревожна е от гледна точка на ниската производителност, на лошото състояние на икономиката. Ние набелязахме някои причини за това състояние, като от наша гледна точка основните са нефункционирането на съдебната система и тресавещото от нормативни актове. Абсолютно сме единодушни, че законодателството е лобистко, хаотично, непоследователно и че създава проблем на бизнеса за нормална работна среда. Обсъдихме и ние сме готови с колегите от парламентарната група още в началото на сесията през септември да предложим да настояваме до края да се върнат онези текстове в закона за нормативните актове, които изискваха да се прави оценка за въздействието на закона. Предварителна и последваща. Както и заедно да решим как да предложим технологията за тази оценка на въздействие. Според лидерът на БСП, срещата с Българската стопанска камера не са за тясно политически дивиденти, а за да се потърси заедно пътища за подпомагане на светлата част на икономиката.